пак подгониха тук отпред. Не видим, нали? Ще го фана. При тях интересното е, че като бухнат и после обикарат и събират това, което са ударили. И може да удари на място, където е. Съм го видял, че е бухнал. След това може да вземе примамката. Защото просто обръща и търси рибките, които е ударил с опашката, за да ги изяде. О, още в тъмното първия се закова. Направо изгълта пенсил. Няма го. Ебате тук мака. Стой бе, стой бе. Стой бе. Ебати звера. Пенсила е вътре. Тя се зашиче. Има вадене. Брутална риба. Сега да пусна. Настимчица. Видите сега. Тръгна. Не можах да го пусна като хората, но поне тръгна. Брутална история. Добре. Имаме го. Обаче куките ми си забиваха на пенсио. Не са бе. Стават. Айде да видим. Дано не е единствено, но мисля, че няма да е. Изригна тук пред мене подгони и на второто мятане направо го отнесе. И тия направо пенсия го беше изгълтал, нямаше го. Е малко тъмничко. Надяваме, че като светне няма да избягат, ами ще станат по-активни и ще виждат пенсио и ще го атакуват. Ето го. Откачи се. Значи трябва по-стегнат аванс на тази пръчка. Не можах да го пробуда
Беше хубав. Мамка му. Друг и този път го закова. Този път го заковах. Брутален рибок. И този е 2+. Но със сигурност аванчето трябва да е стегнато, за да няма фитки. Не е готов още. Направо е жестока работа. Така сила на муцуната. Айде влизай. Влизай, ама не е толкова да се напираш. Това бордюр кепа. Добре. Карах го. Сега само да видя да го откъпа без да ми нараня. Айде, бягай. Да мина си. Нещо са много хитри днеска, но все пак чупнах един. Не много голям, ама разпрачок. Това на малкото пенсивче. Да сничица и да връща. Там ще да сменя нещо позициите, защото работата не върви много. Бягай. Работата не е добре. Само това, че вятъра ми е в гръб. Ето бе, мама ти. Ето, появи се. И как ще удариш силикон с открита кука и няма да се фанеш. Ще го подам пак, може па да го вземеш този път. Бръмна го поне 2 пъти. Ето бе, хе-хе. Нагласиха този път. Не водорастите, няма да те пусна вътре. Не си много едра, ама си рибе. Така. Ето е. Разписахме се с едно штукленце.
пътувай. Добре. Разписахме се. Въпреки вятъра. Така че нещата са добре. Здравейте! Днешното видео се оказа голяма разходка. Няма ясна цел каква риба точно ще се лови, нито конкретно място. Обикалям от сутринта. Вече обиколих 4-5 точки с доста вялов резултат. Все пак успях да фана няколко риби до обяд. Една штука и за след обяда имаше. И сега се подготвям за вечерното калване. Надявам се то да бъде по-ползотворно от сутрешното, защото сутрешното беше точно 15 минути, в което излязаха 2 хубави риби. И това беше. В момента духа адски силен вятър, затова и снимам от колата, защото въпреки новия микрофон, който имам, пак няма да се чува нищо заради вятъра. Така че остават 2-3 часа до уж вечерния заход. Стискам палци да има още какво да заснема и да ви покажа някои интересни риби. Айде, до после! Тук накрая ще се правиш на рибапа. Така. Трябва малко да падне светлината, за да почнете да се показвате. Да тормозиш рибите. – 250 мятания по-късно се фана един. Взеха да преследват навсекъде. Топлечета. Иди бе там навътре да клъвне, направи кефа. Гледай какъв рибок дойде пред мене, бе.
Така, няма го вече слънцето. Няма го вече слънцето. Ходиш за вечеря. Айде. Нещо напред кажа. Тегава история малко. Имаме там навътре. При големите. Големите са тук пред мене. Ето го бе, настигна го. Перфектен. Ето го. Брутална риба. Тази май и друг път е фащана и пускана. Има ранички. Айде. Оп. Стреля се и веднага почна да ги притесня. Да. Еми, това беше от мене. Имаше някаква вечерна активност, кратка. Фанах 5-6 риби, което мисля, че за този тегъв ден си е добре. Така че чакаме времето да захладне и ще ги правам пак. За сега толкова.